Здравейте, колеги! Казвам се Петю Будаков и в настоящата лекция ще ви представя как да създадете офроуд автомобилна гума в програмата 3D Studio Max Design. Този път ще разгледаме как тюториали, които сме свикнали да работим в 3D Studio Max, биха могли да се използват и моделират в Max Design. Стартираме програмата, след което започваме от най-елементарния възможен обект. Нека си създадем един plane. Modify. Сегментите, които поставяме, нека да бъдат 4 по 4 от двете страни. След което в прозореца перспектив унагледяваме въпросните сегменти. Това обикновено се случва с F4 или Function F4. След като сме създали обекта, без да се стараваме да следваме някакви конкретни стойности, единствено по отношение на сегментите, след малко ще ви покажа защо, превръщаме обекта в Convert to Editable Poly. След което отваряме от спускащото се меню Editable Poly, Vertex. Нека направим с вас следното разпределение на сегментите по отношение на селекция на този ред от вертекси. Виждате, изместваме в прозореца Front. Ориентираме се по грид линията. Като следващата стъпка, хипотетично си представяме един отрязък от грайфър от автомобилна гума, който се опитваме да моделираме чрез средствата на Editable Poly. Всички тези инструменти, които ни предоставя той. Нека направим следното нещо. Селектирам този вертекс, след което виждате, че с помощта на гизмото го преместваме. Нека си улесним работата, да ги селектираме по двойки. Control. Съответно, тези два вертекса, които илюстрираме, надолу. Продължаваме с моделинга по отношение на вертекси, като разбира се във всеки един момент може да се върнем и да променим някои от настройките, които евентуално не ни допада. В последната част от създавания грайфър, който в момента с вас правиме, ще доближим и ще слепим буквално по двойки вертексите с тези, които са най-отдолу. Не се притеснявайте, ако има леко разминаване, след малко ще използваме опции, които ще предотвратят всякакви възможни разминавания. Не се старайте и за конкретна идентичност и синхрон във формите. Както ви споменах, създаваме грубата форма, грубия отпечатък на грайфър на автомобилна офроуд гума. Следващата стъпка, колеги, след като създадаме този обект, е да си селектираме опцията полигон, като селектирате по двойки срещу положените полигони. Както виждате, връщам се отново в 4-те прозореца, за да ви илюстрирам. Опцията, която използваме, е добре познатата ви от работа с Editable Poly, Extrude, който се намира в менюто Edit Polygons, Settings. След което в параметъра, който се появява тук, използваме стойност, която ще речем 35. В случай, че не се вижда твърде много, намаляваме, след което потвърждаваме резултата, който ние с вас създадохме.
Ето виждате това, което се получава към момента. Какво е необходимо да направим, за да продължим успешно моделинга си по-нататък? Както ви споменах, при моделирането с Editable Poly, логиката е да започваме наистина от най-малкия възможен детайл. Тоест, спокойно бихме могли да използваме H, селекция, контрол, и да маркираме ето тези краища, които виждате в момента, след което да поставим опцията Chamfer с стойността, която в момента по дефолт ни е зададена. Следващата стъпка, колеги, е да клонираме този обект. Кликвам върху Editable Poly, така че той да е в сив цвят, за да мога да работя върху целия обект. След което задържам Shift в Clone Options менюто поставям Number of Copies 2, като поставяме възможността Object Copy, тъй като с вас ще направим следната операция. Както сами забелязвате, в момента създадохме два идентични обекта на първият, от който клонирахме. За да се получи желаната форма, може да използвате следния трик, а именно третият клониран обект да го изместиме от лявата страна след което да ротираме за по-голяма точност. Знаете, ето ги градусите отдолу. Идеята е да има връзка между обектите. Същото правим и с втория обект, който клонирахме, така че да се получи един асинхрон. Няма значение в коя от двете посоки. Идеята е да направим нещо подобно. Като обект. След което W, Selected Move, и пред нас стои задачата да свържем всички тези три обекта, които създадохме и клонирахме с вас. Това би могло да стане последния начин. Първо нека да ги доближим един до друг. Втората стъпка се изразява в Attach. Селектираме обекта майка, нека да го наречем, първият, който създадохме и моделирахме с Editable Poly. От спускащото се меню нека да си изберем Attach, така че да може да свържем обектите един с друг. Attach, втори, трети. В този момент не сме готови да продължим нататък, поради следния факт: имаме връзка, изградена чрез Attach, но сами забелязвате ето това разминаване между връзките, които създават полигоните един с друг. За тази цел е необходимо да кликнем върху Vertex, да си селектираме по двойки. Виждате, селектирам ето по този начин, след което използвам опцията Weld. Weld се намира в Edit Vertex. Weld. Кликваме върху Settings. Потвърждаваме с OK. Втората опция. Свързваме ето тази двойка вертекси. Отново сме върху Weld.
Сега задаваме стойност, която като цяло трябва да бъде по-голяма, за да може тези два вертекса да се свържат един с друг. Тук бих ви посъветвал следния трик. Пробвате. Да речеме, практиката показва, че стойности от 45 нагоре и дават, както сами забелязвате, доста ефективен резултат по отношение на, в кавички, заваряването на вертекси един с друг. По същия начин селектирам долните и всеки случай, разбира се, първата долна двойка от вертекси. Проверяваме какво се случва. Веднъж зададена тази стойност, тя влияе на всички останали, така че не е необходимо за всяка една част да създаваме нова стойност на wild. Много задаваме. Така, внимаваме при кликването да не изместиме селекцията. Да, тук може би изниква въпроса, не можем ли да селектираме всичките и заедно да им дадем wild. Не става, тъй като 3D Studio Max или Max Design нямат възможност да преценят кои точно двойки срещу положени вертекси е необходимо да бъдат свързани един с друг. Ето, по този начин сме абсолютно и доста професионално готови с задачата. Следващата опция, колеги, нека да продължим с моделинга по отношение на H, Editable Poly, H, Shortcut 2 знаете, след което селектирам с помощта на Ctrl и задържам Shift. При селекция на гизмото издърпвам по Хикс. Виждате какво се получава. Тоест удължавам крайният H на десния участък, върху който работя. Същото това нещо се стремим да правим и по отношение на лявата част. Отново имаме Ctrl, след което натискаме Shift. Не се старайте да гоните отново синхрон между двата обекта, тъй като след малко ще използваме модификатори, които до голяма част от своето въздействие ще уеднаквят пропорциите в изграждане от нас обект. След като сме готови до голяма част с основния фундамент, от който ще продължим с моделирането на нашата офроуд гума, това, което ви съветвам да направите е следното. Клониране, когато отново сме върху Editable Poly, отново имаме Shift и тук задавате стойност на клонинг 20. Да, може да ви се вижда първоначално доста голяма, но може би вече схващате какво и как ще използваме в последствие. Тук започва една повторяемост на операциите на всички тези опции, които с вас сме изучавали. Като, разбира се, част от предизвикателствата са да повтаряме заучените опции по подходящ начин, разбира се, спрямо конкретния момент. Ето, давам ви един пример. В момента този обект е необходимо да бъде свързан с всички останали. Това вече го разгледахме как се случва. Селектирам обекта майка, след което отивам върху опцията Touch. Селектираме. Идеята е да имаме връзка между отделните обекти. Както стана ясно, имаме 21 на брой с обекта, от който започнахме клонинга, отрязъци, отпечатъци, които ние с вас създадохме.
Нека да продължим нататък с моделинга. Ако искаме автомобилната гума да се създаде по един перфектен и съвършен начин, то необходимо е отново да селектирате Vertex. Като виждате ли, на определени места имате червени вертекси, които означават, че е необходимо отново да използваме опцията Weld, т.е. да заварите ето тези разминавания, които се получават. Това отново става чрез селекция Weld. Виждате връзката. Продължаваме с нея. Може би забелязвате, че селектирам последния начин с скролване, така че да захвана и двата вертекса. Отново Weld. Обясних ви вече защо не можем да селектираме целия рол. Но пък съвсем спокойно може да свикнем да използваме тази опция, да я научим добре, защото тя се използва в доста голяма част от по-нататъчните ни задачи, които предстои да направим с вас. Нова селекция, Weld. Apply. И виждате, че все пак вече му се вижда края. Както се казва, на финала сме, за да свържем последната двойка вертекси. Следващата стъпка, колеги, се изразява във възможността да добавяме модификатори, така че да завършим обекта ни по най-добрия начин. Това би могло да се случи чрез Editable Poly, селекция в сив цвят, така че да може да въздействаме върху целия обект. Следващата стъпка от Modifier листа избираме модификатор, който се нарича Bend. Ще направим два типа заобления. Първият е свързан с Angel. Нека изберем число, което е произволно. 74. Виждате, че определено не е това, което бихме искали да се получи, но да не забравяме, че, както ви споменах в самото начало, бихме могли да работим и по Direction ОС. X, Y и Z. Виждате ли, че при промяна на селекцията в частта, която ви илюстрирам отдолу, се получава следното огъване, което ви го демонстрирам в прозореца Top. Втората част може да бъде зададена чрез отново същият модификатор Bend, в който добавяме Angel за въртане на 360 градуса и стойност на Direction, да речем 270. Отново, както забелязвате, не е това, което бихме искали да направим, но при промяна на Bend Axis, виждате какво се получава. Получава се формата на автомобилната гума, на офроуд гумата, която направихме буквално от един детайл, от един плейн. Спомняте си от какво започнахме с вас. Нещо, което ви дава възможности да усвоите нови знания и умения по отношение на моделинга в Editable Poly и комбинирането му с различен тип модификатори. Ако искате да продължите вашия моделинг от тук нататък,
до изглед, в който гумата е напълно завършена с джанта и с така изглеждаше добре с материали. Възможностите са безбройно много. Бих ви посъветвал да подходите първоначално последния начин. След като сме създали бенд, ако искаме да допродължим моделинга в Editable Poly, то тук, освен този формат на Editable Poly, който ние познаваме за трансформиране на обект, десен бутон, избор на Editable Poly, съвсем спокойно от Modifier листа може да си изберете опцията, която модификаторът, за да бъда, така да бъда по-точен, се нарича Editable Poly. Edit Poly. Модификатор Edit Poly. Той ви дава възможност да си селектирате edge-ове. Виждате, че в момента те са селектирани. Показвам ви в прозореца Left. Да доекструдирате, да използвате всички учени до момента и разглеждани до момента опции на Edit Poly. Но тук той е под формата си на модификатор. За продължението на тази задача бихте могли да използвате като вариант цилиндър, който поставяме в случая в прозореца Left. Ето тук. Секунда. Чиято трансформация отново бива зададена чрез Modify. Ориентираме се в четирите прозореца с идеята да получим максимално добър моделинг. Ето от цилиндъра. Намаляваме стойността. Отново, както ви споменах, колеги, вариантите са много по отношение на изграждането на джантата. Тук имате вече достатъчно умение и потенциал да създадете много интересен обект. Най-елементарният, най-основният, най-базовия е следния. При създаването на цилиндър задавам брой sites в Modify, да речем около 40-41 в случая. Предварително съм изравнил позицията на този цилиндър, след което го превръщам в Editable Poly. Превръщайки обекта в Editable Poly, както сами разбирате, вече от тук може да правим абсолютно всичко. Тоест, мога да си селектирам определени повърхности, в случая съвсем произволни. След което да ги изтрия, след което да добавим така добре познатия ни модификатор Shell от Modifier листа. Следващото нещо, което може да направим говоря за едната лицевата част на тази проекто джанта. Тук искам да ви припомня част от опциите, които сме изучавали с вас по отношение на моделинг. Селектирах централния кръг, полигон от централния кръг, селекция върху Grow, деселекция, за да си спестиме доста голяма част от необходимото селектиране чрез мишката и вече от тук нататък може да използваме в Edit Polygons опцията Inset, която ни даваше възможност да работим върху размера на полигоните на произволна стойност. Ето виждате какво се получава. Нека бъде 15 в случая. След което съвсем спокойно
може да избереме, да речеме, Bend, да го скосиме с стойност -9. Да си пуснем, разбира се, един ориентировачен рендър. И както ви споменах, опциите пред вас са изключително много. Една от тях е селекция на ейджовете, които виждате тук. Селектираме Loop, след което може да използваме Chamfer. Потвърждаваме стойността, която е по дефолт. И нещо, което евентуално допълнително бихте могли да приложите към вашия обект, то това е Mesh Smooth на локално ниво, на ниво селекция. Виждате, че не променям в момента стойностите, които са зададени по дефолт, с идеята да се ориентирате. Отново пускаме рендър. Като отново, колеги, подчертавам, това е само основата, базата, която ви давам като идея, като насока за развитието на джантата на изграждането от нас офроуд гума. Възможностите са много и съм сигурен, че познавайки вече богатия инструментариум на Editable Poly, на всички тези нови и допълнителни опции, с които се запознахме днес, ще може да създадете доста интересен обект. Айде да не забравяме, че вече познавате и основните аспекти на Material Editor. Благодаря ви, че бяхме заедно. Пожелавам ви успех!